2019 година. Крайбрежието на Черно море. Силна буря върхлита румънското и българското крайбрежие. Докато 15-метрови вълни се разбиват в брега, се забелязва нещо интересно. Бреговете, където има морски треви, почти не са повредени. Но районите, където морските треви са изчезнали, плажовете са изчезнали, къщите са под вода, щети за милиони евро. Това изобщо не беше случайно. Инженерното чудо на природата работеше. Знаете ли как работят морските треви? Всяко листо е като малък вълнолом. Когато вълните достигнат тревите, енергията им намалява с до 70%. Трева с височина 100 метра може да намали 3-метрова вълна до 1 метър. Помислете, милиони листа абсорбират енергията на вълните, като се люлеят милиарди пъти. Теченията се забавят и разрушителната сила на водата се разпада. Водата, достигаща брега, вече не е чудовище, а нежна вълна. Но основното чудо се крие в корените. Корените на зостера марина могат да стигат до дълбочина от 1 метър. Тези корени покриват морското дъно като гигантска мрежа. Хиляди коренови връхчета свързват пясък и кал на всеки квадратен метър. Изследвания, проведени в Черно море, показват, че скоростта на ерозия по бреговете, където има морски треви, е десетки пъти по-малка от тази в районите без треви. Обръщали ли сте някога внимание? Местата, където има морски треви, са винаги почисти. Защо? Защото тревите действат като естествен филтър. Листата улавят частиците във водата. Корените възпрепятстват издигането на морското дъно. Когато течението се забави, пясък и кал се утаяват на дъното. 1 хектар морска трева филтрира 50 000 литра вода на ден. Това е почти половината от олимпийски плувен басейн. Морските треви са като бъбреците на морето. Азотът и фосфорът, идващи от земеделските полета и градовете, това са вещества, които замърсяват морето и причиняват експлозии на водорасли. Морските треви абсорбират тези вещества и ги съхраняват в листата си. Торовете, идващи от земеделските полета на Молдова към река Прут, се пречистват от морските треви по крайбрежията. Замърсяването, което украинската река Днепър отвежда, се филтрира от тревите край Одеса. Бургаският залив в България остава чист благодарение на тревите. Ето ви едно поразително изчисление. Изкуствен вълнолом, който да защити брегова линия с дължина 1 км, струва 5 милиона евро. Морска трева с същата дължина върши тази работа безплатно. Освен това, не изисква поддръжка, а се възстановява сама. Румъния е похарчила милиарди евро, за да защити морските си водорасли през последните 20 години. Ако бяха защитили морските треви, половината от тази сума нямаше да е необходима. Климатичните промени покачват морското равнище. Бурите стават все по-силни. Морското равнище в Черно море се покачва всяка година. До 2050 година значителна част от крайбрежната ивица е застрашена. И точно поради тази причина морските треви са от жизнено важно значение. Те са буферни зони срещу въздействието на изменението на климата. Естествено решение, което намалява разходите за адаптация. Какво означава чиста вода и защитени плажове? Те означават туризъм, доходи и заетост. Плажовете, където има морски треви по Черноморското крайбрежие на Турция, привличат повече туристи. В района на Слънчев бряг в България, защитените от треви зони са наградени с син флаг. Плажовете на затока в Украйна поддържат кристалната си чистота благодарение на тревите. По средиземноморските брегове на Франция, ерозията на плажовете е намаляла значително след 10-годишен проект за възстановяване на морска трева. В Испания, след като са засадени треви, качеството на водата е подобрено 3 пъти в залива на Валенсия. Подобни проекти могат да бъдат стартирани и в Черно море. Но времето изтича. Всяка година по Черноморието се губят плажове с дължина 50 км. Строителство на пристанища, разширяване на пристанища, насипване на брегове. Всеки проект прави системата за наставена защита все по-слаба. 10 хектара трева, унищожени за изграждане на яхтена марина, оставят 5 км брегова линия незащитена. Цената – загуба от ерозия от 2 милиона евро ежегодно. И точно поради тази причина човек трябва непроменливо да изчисли защита на крайбрежието, на морските треви. За всеки проект трябва да се запита колко квадратни метра трева ще изчезнат, с колко ще се увеличи ерозията на брега, как ще се повлияе качеството на водата, каква ще бъде цената на алтернативната защита.
Всички сме на брега на едно и също море. Тревите, унищожени в една държава, засягат и бреговете на съседната. Вълните не знаят граници. Ерозията не иска паспорт. Трябва да опишем морските треви като критични зони за защита на крайбрежието. Не бетонни вълноломи, а зелена инфраструктура. Решенията, базирани на природата, са едновременно по-бързи, по-евтини и по-приятни. Морските треви – наставният щит на нашите брегове. Да ги защитим означава да защитим сами себе си. Да помним при всеки крайбрежен проект – без морските треви няма нито чисто море, нито безопасен бряг.